Лято е време за удоволствие и за по-чест секс. Сега Петя Дикова и нейната събеседничка ще ни разкажат повече за сексуалното общуване, както на обвързаните, така и на импровизиращите. Добро утро, Петя. Добро утро, Викторе. Бързам да представя нашия събеседник. Това е госпожа Наталия Кобилкина. Тя е сексолог и сексуален терапевт. И за да започна малко по-далеко, кой трябва да направи първата крачка? Много важно, първата крачка прави жена. С това, че жена винаги избира мъжа до себе си, тя избира от кой мъж да има дете, с това жена избира първата. Какви са сигналите, които тя трябва да подаде? Жена подава така наречени скрити сексуални сигнали. Това е по всеки начин показваш колко си красива. Пипаш си по коса, докосваш си близо до устните, показваш, че имаш много женствен врат, започнеш да се смееш повече. Затова, че всеки мъж има едно магиосното копчето, жена до него да се чувства щастлива. И затова, за да му покажеш, че го харесваш, усмихни се, покажи, че си много доволна и по такъв начин той на себе се казва: аз съм добър, аз съм прекрасен мъж. Това ли е тъй нареченото гейша поведение? Гейши жени, това жени, които в превод с японски жена, живееща в красота и творяща красота до себе си. И много важна жена се чувства красива, хармонична вътре и навън. И когато и вътре си красива, тогава и навън ти ставаш автоматично красива. Какви съвети може да дадете за хората, които все още търсят своите половинки? Разбрах, че това е един от основните проблеми на хората, които идват при вас. Първо е да започнеш да помагаш с любовта на околните, да започнеш да се грижиш за другите хора, да се усмихваш повече, да повярваш, че заслужаваш любов, да правиш някакви действия, за да направиш света по-добър. И колкото повече любов даваш, толкова повече любов получаваш. Добре, да обаче, ако не го срещаш, ти можеш да получаваш, т.е. да даваш цялата любов на света, като няма на кого да я дадеш. Първо започнеш да даваш на себе си. С това, че доста рядко хора се хвалят, доста рядко хора се казват благодаря на самия себе си. Ние толкова правим всеки ден и работим и накрая се обвиняваме, че не сме направили много от това, което планирахме. Така че след всяко нещо, което направихте, похвалите себе си. Кажете: ти си най-прекрасна, ти си уникална, ти си страхотна, успяваш. И след това даваш същата подкрепа на хора до теб. Разбрах, че има много странна връзка между еманципацията на жената и ерекцията. Каква е тя? За съжаление, сега всяка трета жена след 30 години много трудно забременява и често забременява през инвитро. Както и сега всеки трети мъж има проблеми с че има преждевременна еякулация и половия акт протича по-малко от 3 минути. Норма е в сексология половия акт да продължава от 3 до 10-11 минути. И това не е изискване, това е норма. И често жени се оплакват, че не се получава тази норма и ние работим и с двама и по-отделно, за да увеличим това без да използвам медикаменти. Тоест, това проблема не е медицинска, това е проблема в психологията. А проблем ли е, когато жената е успяла и се държи като шеф и вкъщи? Един от най-големите проблеми, и ние се казваме, че колкото по-голяма еманципация, толкова по-малко ерекция. С това, че мъже започнат да губят своята мъжествеността и те не разбират вече къде е той, къде е тя. Роли са объркани. С това, че всеки мъж иска да има до себе си жена, която е слаба, която той може да й помага. Ако тя казва: аз съм сама се справя, той може смело да събира куфари и да тръгва. С това, че щом си сама, оправя се. И с това ясно, че е хубаво да бъдеш успешна в бизнеса си и в общество. Обаче тогава, когато се прибираш вкъщи, се влизаш в роля на жена и да не забравиш, че имаш съпруг до теб и той е мъж и да му помогнеш той да бъде по-важен. Много по-лесно да бъдеш успешна, много по-трудно да направиш успешен партньора си. Значи трябва да играем роля. Трябва да се върнем към своята женска същност. Всяка жена вътрешно мечтае точно да има до себе си силен мъж. Ако ние четем романи, ние знаем, че в книги няма история, къде тя е суперсилна и му купува почивки. Всеки роман, къде той е силен, той я спасява. И ние не сме измислили някакви нови неща, ние просто връщаме нея към самата себе си. Само тогава, когато до теб има човек, който ти подкрепя, ти можеш да се чувстваш щастлива. Щастие успех две много различни неща. Тоест, за да си успешна в семейното или във връзката си, трябва да бъдеш много внимателна, да пречупваш своите принципи за еманципация, да играеш слабия пол. Важно да се върнеш към своето сърце. Има его
И това е глава, и това винаги лъже. Главата винаги лъже. Докато тялото и сърце никога не лъже. И когато ти се връщаш към своето сърце отговаря за щастие, глава отговаря за успеха. И много важно да имаш тази връзка между щастие и успеха, да живееш през сърцето си. А какви бяха тези съвети да говорим тихо, че мъжа не обича приказливите жени, да ходим като гейша, да се смеем като Мерилин Монро? Важно е жена никога да не вика. Когато жена вика, тя остарява. Тя придобива мъжките хормони и не се чувства добре. И с това за една жена винаги важно да говориш абсолютно спокойно, тиха. И важното е, че мъж не възприема викове. Негов диапазон биологично възприемане на звуци до спокоен тон. Когато ние викаме, това е едно и също, че чуваме, че някаква кучета лае. Нищо не разбираме. Но това не е ли компромис с принципите на една жена? Компромис, когато жена не уважава своите лични чувства. Много важна жена всеки момент, всяка секунда пита себе си какво чувствам и веднага дава обратна връзка на партньора. Викова се получава, ако тя натрупва много неудовлетворени емоции, не ги изказва, накрая тя ги натрупва и ги избухва. Ако жена всяка секунда, къде сега се ядосвам, сега не се чувствам окей, но тя го казва спокойна е, тогава тя не ги натрупва и много спокойна и лесна се чувства добре през цялото си време. Както разбрахме, Кама Сутра е изкуство, което е измислено, за да могат хората да се задържат колкото може по-дълго заедно. Това ли е разковничето, разнообразието? Много важно да има разнообразие. Много важно човек да осъзнае, че щастлив сексуален живот и по принцип щастлив живот, това е голяма работа. Тоест хора не знам защо мисля, че за да имаш хубава работа, важно да имаш образование. Абсолютно същата история и за щастлив сексуален живот. Не е толкова лесно да бъдеш зрел човек и не е толкова лесно да имаш зрели отношения. Какви са най-честите проблеми, които хората имат в своите бракове? Мисля, че не е тайна, че всеки трети човек поне веднъж се сблъсква с невярата. И любовни триъгълници, това е една голяма тема в българско общество, както и в другите общества. И често страдат и двете страни. И човек, който изневерява, и човек, на който изневерява. И как да живееш след това, което се случило, как да приемаш, как да реагираш, как да дадеш добър пример на децата си след тези неща. Как? Всичко е прошката. Не случайно в нашата религия, християнство, има изповед, там където човек се изповядва и някой му пуска. Всеки човек не е без греховен и ние всички правим грешките. Няма тук Господь Бог. И затова, ако такова се случи с партньора, често това е насока какво е важно да променим в себе си, за да направим партньора до себе си по-щастлив. С какво можем да помогнем. И много често след изневяра, жени изцяло се променят и отиват на курсо на обучение на нещо и започнат да търсят себе си. Тя каза, значи някъде съм сбъркала и какво мога да се променя. И много често това става нов етап в живота на една двойка. Как се поддържа тръпката след едно известно време? Било то 5, 10, 15, 25 години? Смяна на събития, смяна на пътувания и търсене на някакви нови проекти, търсене на някакви нови хоби. Това, което те могат да правят ново заедно, развитие в една връзка, винаги е важно да го насочваш сам. Да правиш нещо, за да се развиват неща. Но човек остава един и същ. Какво трябва да промени в поведението си? Човек никога не е един и същ, както сперматозоида и яйцеклетка се срещнаха, клетка започна да се развива и ние остаряваме всяка секунда. И това означава, че ние и се развиваме всяка секунда. И човек никога няма да е един и същ, освен ако не иска да се променя. Тоест човек винаги се променя и с това и двама в двойката се променят. Но важно да не да гледаш един на друг, а да гледаш в една посока и да вървиш в една посока. Кой е най-честият проблем, който хората ви задават или въпрос, свързан с секса, като идат при вас? При жени, разбира се, това е проблеми с оргазмите. Как да пускаме главата. С това, че жена казва, аз по време на сексуално взаимодействие с партньора си пак продължавам да мисля за работа или как ще плащам парното. Докато при мъже проблема по-скоро, че той или не иска секс, или не му се получава, или прекалено бързо свършва. Което пак свързано с прекален стрес в нашето време и при мъже е трудно да изключат главата. Тоест те получават често удоволствие на физическо ниво, обаче емоционално не се отпускат. А мъже са пак хора и те имат нужда да се отпускат, както и жените. И възможност да се отвориш, да се довериш на партньора на 100%. Това е много важно условие за една щастлива връзка, да се може да се довериш на себе си и да се довериш на партньора. Без доверие щастлив брак не е постижим. Това ли е бързата рецепта за справяне с този проблем? Доверието? Доверието, близост и активност във всичко, което прави
правиш, смелостта да експериментираш, смелостта да пробваш, смелостта да говориш за тази тема. И аз много се гордея и се бия, че ние сме научаваме жени повече да говорят за своите желания, че мъже не са ясновидци, те не могат да четат мислите. И ако нещо ви искате, мъже не се сещат. Кажете ги на глас абсолютно директно, точно и ясно. Много полезни съвети. Благодаря, а най-вече благодаря, че това не стана един феминистки разговор. Дано сме били полезни. Това беше от нас и от Наталия Кобилкина. Благодаря, Петя Дикова, с един приятен и полезен, надявам се, финал на днешното